Неловката ситуация всъщност не е проблемът. Проблемът е как реагираш, когато ти стане неудобно. Всеки от нас е бил в такава ситуация. Включваш се в разговор на маса, казваш нещо с ентусиазъм и всички мълчат и сменят темата. Разказваш виц или смешна история в офиса и получаваш само принудени усмивки. Влизаш в стая и поздравяваш високо здрасти на всички, но никой не те чува или отвръща. Пишеш дълъг коментар под нечий пост и никой не лайква или отговаря. В момента, в който това се случи, вътре в теб започва: леле, как се изложих. По-добре да не се обаждам повече. Неловкостта не идва от ситуацията, а тя идва от твоята вътрешна нужда всички да те харесват, от страха да изглеждаш глупаво в очите на другите. Когато притеснението изчезне и приемеш всеки момент с усмивка, тогава неудобните моменти просто престават. Неловкостта не е в това, което се случва. Тя е в това как реагираш. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай.